Здравейте! Представям ви още едно точилце на Смит. Това е по-голямо, направено специално за употреба в кухнята. Доста е удобно. Така. Каза мама. Стига, Янчо, тихо. Каза мама, трябва да извадиш рибата от котлона вече, каза мама. И лежи ножа. Сега ще го наточим. Защо на това го точиш? Изпробвам го. Това, както и при другото, по-малкото, също направо деля парченца от метала. Я да видя. След малко ще видиш. И този кутия ще потопча. Мале. Малко на финната част. Както видяхте, преди малко абсолютно ме режеше ножа. И сега спокойно може да приеш хартия с него. И така. Това е много добро точилце според мен.